Моделът T5 Evo Forting на големият китайски автомобилен производител Dongfeng е нов играч на SUV сцената в България. Страхотният му спортен и солиден външен вид накара много клиенти, търсещи нов автомобил, да се влюбят от пръв поглед в него. Не само екстериорът, но и наличните блестящи цветове с 2K технология на доедисване впечатляват всеки на пътя. T5 е с модерно, мощно и икономично задвижване. 4-цилиндровият двигател е с мощност 197 конски сили, а за комфортното предаване към пътя се грижи 7-степенна автоматична трансмисия с двоен съединител. Автомобилът впечатлява и с комфортен интериор. Премиум кожена тапицерия, иновативна информационно-развлекателна система с еднокомпонентна конструкция, панорамен отваряем покрив, шофьорска седалка с 8 посоки на регулиране, вентилация, отопление и масаж. Отделението за съхранение между предните седалки е с функция охлаждане. Удобствата се допълват от електрически отваряемото багажно отделение. T5 предлага климатроник с пречиствател на въздуха. Моделът е оборудван с 6 въздушни възглавници, спирачни системи с най-висока ефективност, система за следене на налягането на гумите, система за потегляне и спускане по наклон, 360 градусова камера, преден и заден парктроник, както и сензори за мъртва зона. Дневните светлини са LED и с впечатляваща визия. Стандартно ще намерите и предварително инсталиран видеорекордер. Ако всичко това ви е впечатлило, свържете се с нас, за да ви изненадаме и с актуалната цена на модела. За повече информация посетете нашите страници China Motor BG и Bulvaria BG.